Здравейте, Никола се казвам аз, от Пловдив съм, живея в Чикаго от година и половина. Хубаво място, българска общност, музика, песни, танци, много българи. Ти си от година и половина, как мина тази година и половина? Специално как мина 2012 година за тебе? 2012 беше изпълнена с изненади, много борба и все пак завърши много хубаво с моята хубава сватба. И значи през 2012 година беше вашата сватба? Точно така, моята сватба. Завърши същото 2012 за мен. На коя дата беше? На 12 декември 2011 година? Не, на 11 ноември 2012. Защото много, знаете, че много сватби се случиха именно на 12 декември 2012 година. Ами да, хората си избират такива дати с много повторения. Ние се избрахме 11 ноември, 11-11. Смятаме, че също е хубава дата. А какво е за вас празника Рождество, Коледа? Коледа за мен е един от най-съкровените стари български празници, свързан с традиции и обичаи от българския фолклор. Знаете, коледуването, невероятен празник, коледарите, които идват в нашия дом и пеят песни за здраве и за беракет. Това случва ли се в Чикаго? В Чикаго на мен лично не ми се е случвало, никой не е потропал на вратата като едно време. Но все пак съм имал удоволствието да виждам коледарски танци, имаме си фолклорни ансамбли, така че все пак поддържаме огъня и традицията. Кажете нещо повече за вие участвате в фолклорен ансамбл. Точно така, аз съм музикант кавалджия, свиря в ансамбъл Верея. Свираме също и в оркестър към ансамбъла. Константин Маринов е нашия гид, нашия ръководител, един човек, който е добре познат тук в Чикаго и не само, по целия свят. Свираме, поддържаме огъня на българското, народната музика, както на мен, така и на всички, е в кръвта. Завършили сме музикално училище, така нататък. Какво е за вас българския фолклор? Българския фолклор е съкровищница. Българския фолклор е нещо, което би могло да получава много хора по целия свят. Както и го прави, знаете колко японци, американци. Те са просто запалени много години. Според вас българите осъзнават ли ценността на това съкровище? Според мен все повече и повече хора го осъзнават. Започват. Има едно такова мнение, че хората, когато се откъснат от родината, тогава започват да виждат от друг къгъл нещата, започват да все повече и повече да обръщат погледа към старото, към корена, към българското. Още е рано за нова година, но имате ли някакви планове как да празнувате? Като за начало смятам да изкараме една прекрасна Коледа с моята съпруга. Ние успяхме да, за щастие, да отделиме време и средства, да се направим една малка екскурзия до Ниагара. И с нея и с приятели ще празнуваме там Коледа. Нова година, предполагам, лично за себе си, ще посрещна в българската църква, Света София. И там ще се направим един хубав малък празник. Ще участвате ли в програмата, развлекателната програма? Разбира се, ще имаме малко участие. А само България винаги на тези хубавите места по празниците. Ще се забавляваме всички заедно. С оптимизъм ли гледате на новата 2013 година? Разбира се. 2013 смятам, ще бъде много хубава за всички. Българите са работливи хора. Особено те, които аз познавам, имам поглед върху тях, работливи хора. Ще бъде щастлива, ще бъде хубава година. Лично за мен позитивизма е много важно нещо, трябва да гледаме позитивно. И всичко ще бъде окей. Константин Маринов. От Стара Загора съм, от България. 2000-та година дойдох тук в щатите, вече постоянно живея в Чикаго. От 12 години вече съм тук. Занимавам се от началото с какво ли не. Сега в последните 6 месеца имам собствен бизнес и имам танцов ансамбъл за народни песни и танци, казва се Верея. Как мина 2012 година за вас? 2012 година беше просто... не сме очаквали специално за ансамбъла горе, защото там е всичко, цялото ми внимание е насочено в този ансамбъл.
Имахме доста турнета тук из Америка. Направяхме втори фестивал за български фолклор на Америка и Канада. Ноември месец под егидата на Верея го прехвърляхме и в Лондон. Там събрахме също около 11 състава от Канада, Америка, Европа. Предстоят ни още много участия до края на годината и да се надявам следващата година до юни месец имаме програма с още турнета и участие. Се надявам да бъде пак така успешна, както 2012. Какво е за вас българският фолклор? Аз винаги съм го казвал и всички мои участници в клуба на това ги уча, че българският фолклор, докато го държим и го разпространяваме, ние ще съществуваме като нация. Загубим ли фолклора и традициите, няма да има българи, според мен. Какво се състои богатството на нашия фолклор? Ами, богатството на нашия фолклор може би защото той е самороден, той е самобитен, той е произлезнал от хора съвсем обикновени, които просто са търсили в свободното време да изкажат техния дух, тяхното мислене, тяхната болка, радост и така се е създал фолклора, което е за мен това е най-богатия фолклор в света. Няма така. А какво означава за вас празника Коледа или Рождество? Ами бъдне вечер, той си е семейен празник и ние така продължаваме и уча и моите деца, нали, че това е само за семейството. Това е един прекрасен християнски празник, който трябва да го знаят всички, независимо дали сме в България или извън България. Имате ли някакви планове как ще прекарате новогодишния празник? Новогодишния празник имаме за точно на нова година вечерта, на 31 декември, имаме две участия пред българската общност и предполагам, че след второто участие ще останем там на място и се веселим и ще посрещнем 2013. Какво искате да ви донесе новата 2013 година? 2013 година на първо място искам здраве, на второ място искам много здраве и на трето място да сме живи и здрави цялото семейство и всички хора. Аз съм от България, живея в София. От 15 години съм в Чикаго. Как мина тази година за вас? Ами лично за мен, аз съм пенсионер, мина много добре. Моите деца са всичките тук, много съм щастлива, всичките работят. Имам внуци, които са студенти тук. Значи икономическата криза не ви се отрази? О, тя ми се отрази, не може да не ми се отрази, защото аз съм пенсионер. Но понеже не взимам голяма пенсия, държавата ми помага. Как планирате да прекарате Коледа, Нова година? А вече съм я планирала. Имам голямо семейство, Коледа ще бъдем, т.е. бъдни вечер по нашему, ще бъда с моето семейство. А пък новата година ще бъда тук в нашата църква, Света София. Вече 11 години, всяка година съм тук и съм много щастлива. Какво очаквате 2013 година да ви донесе? Ами преди всичко за себе си искам само здраве. А отделно искам за моите деца да са живи и здрави и моите два внука, които са студенти тук, да завършат и да бъдат добре. Моето име е Стоян Борисов, Улев. Аз съм от село Карабанар, Пазарджишко. В Америка съм от 4 ноември 66-та година. Живеех в... Къде живеете в Америка? Живея в Маун Проспект. Тук съм от 94-та година. Северо-западно предградие на Чикаго. Как мина 2012 година за вас? Как да ви кажа, не е много добре, понеже имам захарна болест и захарната болест почна да се увеличава и не ми е много приятно. Иначе съм в добра форма, обаче захарта, как да ви кажа, трудно се контролира, това е. А никой не препоръчвам да хваща захарна болест. Как планирате да изкарате новогодишните празници? Горе-долу нормално, добре. Аз съм финансово съм добре осигурен от юнина, имам добра пенсия, така че финансово нямам никакви проблеми. Двама сина имам, дъщеря имам, дядо съм, две внучки имам. Какво очаквате новата година да ви донесе?
здраве и малки ми син да се ожени и да стана пак дядо. Божия работа. Какво искате да пожелаете на нашите сънародници в Чикаго? Здраве, щастие и дълъг живот. И да работят по-сериозно и да си имат работа. Че без работа е жив зян. Казвам се Людмила Кузманова, живея в България, в София, квартал Слатина, блок 47. 12 години живея и в Чикаго. 4 петици, Норт Къмберланд. Щастлива съм и в България, и в Чикаго. На всички мои приятели пожелавам радостно посрещане, мирна и щастлива нова година. Как мина 2012 година за вас? Успешна, добра и мирна, здраве в семейството и любов, това е най-важно. И кой където и да живее, никога да не забравя мястото, откъдето е произлязъл. И както казват немци, българи, американци, хора, които респектват мястото, откъдето са дошли, те са правилните хора и добрите хора на този свят. Как планирате да изкарате новогодишните празници? Със семейството, Крисмас е семеен празник. Винаги до детето ми, до мъжа ми, до хората, които най-много обичам, вече какво, много. Какво е за вас този празник? Празник, в който се сбъдват всички мои мечти. Това, което искам от този свят, е да бъде по-добър, по-човечен. И всички ние да се радваме на добрините на българския народ и на това, което България ни е дала. А какво очаквате новата 2013 година да ви донесе? Да ми донесе същото, което и през 2012-та. Здраве, успех във всичко и повече любов. С любовта хората са по-щастливи и по-добри. И както една песен в момента звучи, Бог да ни закриля, българи добри и американци и всякакви други хора. Здравейте на всички, аз съм отец Груи Поп Димитров Цонков, който в момента изпълнявам длъжността енорийски свещеник при храм Света София в Чикаго. Роден съм в Карлово, бил съм енорийски свещеник в Карлово, в църквата Свети Николай. След това 15 години в църквата Свети Петър и Павел в Пловдив, преди да дойда тук в 90-та година. От 93-та година съм енорийски свещеник при храм Света София в Чикаго. Какво беше за вас 2012 година? Добра година. Много напрегната, много натоварена, но последните две години, нали, не говорим в личен аспект, говорим за инорията, за църквата. Да благодарим на Бога, нещата са добре в църквата Света София и се надявам следващата година да не е по-зле. Кризата не се ли отрази? Отрази се, но излежда, че в криза хората стават и като че ли по-вярващи и търсят църквата, или пък от друга страна вече репутацията на църквата и на църковното настоятелство е като снежна топка, събира авторитет и знае, че винаги може да се уповават на нея, знае, че винаги е отворена църквата, да не кажем 24 часа в дни през стилнощето, но... Как ще се празнува Коледа и Нова година? Както всяка година и тази година, след бъдни вечер всички празнуваме по домовете си, защото е семейен празник. Спазваме всички старите традиции. На другия ден света литургия е тържествена и след светата литургия, която свършва около 12:30 1 часа, пак по традиция, за да се облажим и да се наследим на вкусни храни след дългия, бих казан, пост, в залата на църквата ще има обед с музика и така да. За нова година предвижда ли се нещо? Нова година, както всяка година, имаме преди това пак в залата на църквата Стефанов ден, веднага, след това друго къмпани парти, питаме за пловдивчани, Виджи правят тук парти, друго няколко компании. Говорите за компанията VNG Commerce, която да вкара храните за българите в Чикаго и в САЩ. Да, те имат тук къмпани парти, други няколко
една или две тръкинг компании същата вечер на 29-ти и на 31-ви нова година, новогодишна вечер. Какво очаквате да ви, или какво искате да ви донесе новата 2013 година? Ами, здрави най-напред на лично и на, и на всички. И да се надяваме, че икономиката ще се дигне малко повичко, защото в край на краищата църквата зависи от всички вас, от всички миряни. Ако икономиката е слаба, а църквата разчита на дарения, в такъв случай ние не сме в много цветящо положение. Какво искате да пожелаете на членовете на църквата, на хората, които посещават църквата и въобще на нашите сънародници в Чикаго? Да не губим вярата си в възкръсналия, в новородения Христос, който идва сега. Да вярваме в доброто, да вярваме един другиму и да бъдем добри. Да бъдем по-добри, да бъдем по-човечни и съответно да бъдем истински християни, колкото и трудно да не е. И с две думи, не го казвам аз, Христос го е казал, не вършете това, което не искате до вас да бъде вършено. Ако живеем под тази максима, бихме живели в един идеален свят. Еми на всички, честито Рождество Христово, честито нова 2013 година, да изпратим с пожелание за по-добро и по-здрава и по-успешна следващата година на всички. Здравейте, казвам се Георги Петров, от град Пловдив, България съм. Живея тук 13 години в Чикаго. 13 години съм тук. Как мина за вас 2012 година? 2012 мина много успешно за мен и моето семейство. Работим, ние сме музиканти. Работим тук в залата на църквата, Българската православна църква Света София. Много мероприятие, предстоят празници, на които също ще участвам в новогодишната вечер. Също тук в залата на Българска православна църква Света София. И с две думи, много успешна година. Надявам се също 2013 да бъде още по-успешна, мирна. Какво искате тази нова година да ви донесе най-вече? Най-вече здраве. Късмет, здраве и мир. Мир и любов. Казвам се Монка Стефанова, родена съм в село Селеминово, Сливенски окръг. В Чикаго живея от 20 години. Живея в Дисплейнс по-скоро, който е предградие на Чикаго. Каква беше за вас 2012 година? 2012 ми донесе и хубави, донесе ми лоши неща. Лошото е, че почина майка ми през тази година. А хубавото е, че намерих страхотна работа. Просто работа мечта. Каква е работата, ако не е тайна? Работата грижа се за възрастни хора, но фактически нищо не права. Те се грижат за мен. Малко. Доколкото знам, вие се занимахте с real estate. Не ви ли смущава това, че примерно под професионална гледна точка вашата работа е на по-ниско ниво? Не ме смущава, аз не се срамувам от никакъв вид работа. Просто икономическата криза сега налага някои промени. Real estate е на комисионна, аз съм сама, не мога да разчитам само на комисионна, на мен ми трябва стабилен приход. И затова просто поддържам си лайсенса. Когато нещата се оправят, винаги съм готова да се върна към Real Estate, но тази работа за сега просто е превъзходна. Имам възможност да работя върху себе си. А какво е празника Коледа за вас? Не Коледа, а Рождество. Този Рождество. Празник е много голям. Този празник цял свят празнува рождението на Исус Христос Спасител. И с какво го асоциирате този празник? С Рождество Христово. Как празнувате? Как планирате да го празнувате? Ами, с приятелки ще се берем в моя дом на Бъдни вечер. По български обичай ще се отпразнуваме. И на другия ден, на 25-ти, също ще се съберем. Може би след празненството вкъщи ще отидем в църквата да потанцуваме български танци. А какво искате да ви донесе новата 2013 година? Здраве! И благословение от Бога! Кое искате да пожелаете на вашите сънародници в Чикаго? На всички много здраве, много Божие благословение, много късмет!